Книгата на Даниел Карабелов, Целувката на сянката ще ви разкрие един фантастичен свят, в който магията, черните сили и предателството съпътстват ежедневните битки на героите, които искат да открият пътя към себе си. Рени и Лиза попадат на място, за което не са готови и трябва да се адаптират бързо, ако искат да оцелеят. А когато срещат Зет, животът им напълно се преобръща. Новите лица, които срещат по пътя си към отмъщението, ги променят и им отварят очите за по-голямата картина на живота, карайки ги да осъзнаят, че не всеки е такъв, какъвто изглежда и никога не трябва да се доверяваш напълно на никого. А на кого ще могат да се доверят, освен на себе си, разберете в книгата на Даниел Карабелев «Целувката на сянката».